Възстановка на бойните действия на четата на Хаджи Димитри Стефан Караджа за четвърта година представи национално движение «Традиция». В нея участваха близо 120 членове от 19 клуба от цялата страна. Инициативата за това е наказанлъжкия клуб, който към момента членуват 16 души, а сценарият на възстановките е дело на Николай Байнов и е създаден по автентични записки на Христо Македонски, участник в четата на Хаджи Димитър и един от четиримата оцелели при битката преди 148 години. Стане вече. Месец се грее. Звезди обсипят с вода небеса. Гораза шуми, вятър повее, Балканът пее, хайдушка песен. И самодиви в бяла премяна, чутни прекрасни песен, поемнат, тихо наказат трева зелената, баюнака дойдат да седнат. Казанлъжки духовници отслужиха за упокойна молитва за героите, паднали в славната битка редом със своя войвода. По силата на съдбата на жителите на Казанлък и селищата от Розовата долина е отредено да станат свидетели на това знаменателно за националната ни история събитие, оставило трайна следа в паметта и съзнанието на поколения българи, каза в словото си директорът на Национален парк музей Шипка Чавдар Ангелов. Героичната смърт на войводата на 18 юли 1868 година се превръща в символ на стремежа на българският народ към свободен и достоен живот. Тя е ярко свидетелство за неговата готовност да понесе всички лишения и трудности в борбата за свобода до извоюването на крайната победа. Честванията по повод 148-та годишнина от гибелта на Хаджи Димитър започнаха с тържествен водосвет, поднесени бяха венци и цветя пред паметникът на Хаджи Димитър и бе осветен и раздаден обреден курбан.